хора, аз съм Залъка 1-2 и днес ще влизаме в тъмницата с Тафо БГ, Промастър БГ, Меси 12 Прото. Този не знам как се казва Боби. Ти как се казва Суе? Бобото. Не си помня канала. Дани Пичката се казва този. Чакай да И сега влизаме в... И аз почвам, Саш. сега влизаме в темницата. Дали пичката ще чака тук да прави канала. Хора, аз съм Промастър. Дали пичката там малко. Ето ме. С мен е Меси. 1-2 просто. Това е един мой приятел от Пазарджик. Боби се казва. Залъка 1-2. Залъка 1-2. Стафа БГ. Не си помня канала. И този. Дани Педерас. Този е Дани Педерас БГ. Хора, аз съм мъж, защото влизам първи. Сега влизаме. Ой, баго. Друшия! Друж! Поскак. Хора, влезнахме. И моя майката. Къде ти от тебе? Да, и сега ще отида към тъмната стая. Аре, бе, Меси! Сега ще спрем клипа и го пуснеш, когато... Сме влезнали окончателно. Чакай, бе, светиш ме на Хора, вече влезнахме всичките. Хайде, отиваме към темната стая. Към темната. Хора, вижте, разкървизала. Хора, ето е изкъртената стена. Латко. Тафото. Да, хайде, идвайте. Хора, понеже играем Pokemon Go, тук има ратата. Вижте. И както знаете, той е мишка. Ето. Ето тук може да видите. Мишката. Има ратата. Аз не съм последен. Пускайте се всички, които можете. Този първи. Не искаме. Да, не е последно. Чакайте да светам. Този стая не съм го... Тихо си сега, тихо си, защото от среща, стигава човек, от среща има хора. Къде е моята плъчка? Къде е моята плъчка? Тук да е слагам гигната, там са дуто. Какво ще не дей хвърляй, Туша, не дей хвърляй, че ще. Няма да го оцели в младете. Как вчера теб те оцели коцето с топката с младете? Ето го Дани, жената. Или как ни маха. Знаете ли, че в YouTube това могат да изпишат канала? Да, и мога да табатна как направиш копикет на музика, ако са копикет. Какво има тук? Ай, тук кой ще гледа? Те да поставите си. Тихо те махнете, защото това е част от училището. Да, Трушия, Арчи, ще те бием често там. Ето, фенерче за палка. Но то май не работи, да, то не работи. Малко е страшно, хора. Ето го стани го оставя. Абе, така го държах и той не ме обяга. Да. Не, ще държиш Дани. Тук лева се става. Ай, горе. Мамо, аз качам от тук, ама не. Чинове ли нещо вътре? Да. Аз знам как може да влезем, бе. Майче, отгоре можем. Не искам да влизам. Трушия, ще те бием. Трушия, ти пази тази птичка. Дани е първи, хора. Значи него ще го фанат. Дани. Сега отиваме най-надолу. Мен не ме е страх, защото... Да. Аз Стъню и Боби. И мишката, не Боби. Да. Не знаеш какво може да изкочи или знаете кой може да ви изкочи или... Аз ще кажа Покемон. Не те и утре, бе. Не,
Абе, няма самафа ми, дайте помощ. Запни си тук отзад. Хора, това съм аз. Сега хора, само защото ви обичаме, за да ви е по-интересно, ще отидем в най-тъмната стая тук. Аз си хода. Да, ето там. Ама мен не ме страх и без фенерче. Айде. Най-ники хора е на бубу. Заради YouTube, давайте да отивам. Мен ме фащат сега бъз за унако от тук. Това беше сега. Коя е човек? И аз чух нещо, е така. Хора, тук ще останем за малко, защото аз чух нещо и със сигурност искам да влезам в тази стая. И е тук в мъгълчето, бе, знаеш? Пика ми се. Хора, ще се върнем след малко, когато се престрашим и отидем там. Че се затворихме тук. Хора, пуснахме. Сега се престрашихме. Айде, троши, ние сме отпредне, нали? И аз съм отпреди. Тук, той е даже по-нисък. Нека да остане и ги трошистам. Е, тук има. Не, там майче беше. Е, тук задния. Тук има змия, много като. Добре, лате оттам, бе. Ето го предния, ето го предния. Добре, хора, Не, излизаме. тук предния. Ето го предния, ето това е бедния. А защо аз остана последен? Както виждате, тези приятели са много възливи и Само аз и Боби сме смели. Бобото. Добре, вече излезнахме. И се запътваме към колелетата. Знаеш, ще влезем на втория дъжд до нас страна. Чух нещо, отвори някой долу. Женски глас, човек. О, няма женски гласове, мълчим. И хора, не забравяйте да се абонирате За залъка 1-2. Не забравяйте да се абонирате за ProMaster BG и скоро я ще си правя канал. За Меси 12%. Скоро я ще си правя канал. Аз ще имам нов канал с Дено. Ако искате ме гледайте. Ще правим и канал. И хора, това бяха залъка 1-2. С нас бяха Меси 12 Прото, Бобото, ProMaster BG, Дани Пичката и Тафо. Дали пи си знаем, бе, Ако ви е харесало, абонирайте се и дайте по един лайк. Дали, Чао, други път си чао. направи канала. Духа и ступата, Дани. Чао.